Хора, днес ще хода на панаир. И аз мисля, че е добре, защото искам да видя паратроптерът как започва да се върти като от и изкъртва. Също така да има блъскащи се колички. 100% ще има този смисъл панаир. Почти винаги ще има блъскащи колички. Честно казано, не знам, ако има винско колело, не знам дали ще се кача. Аз не ги обичам много. Не защото днес да ми е страшно някакво, но съм и като... Ще е такова само ако съм в някакъв град нов, къде, например, морето е до нас. Тогава мога да се качвам, но по принцип не ми е много закачвам. А между другото, сега, какви ли цени ще има? Чудя се, дали ще има много хора? Моля, дайте лайк за този филм, защото ме уби, ама не ме беше и докоснала.